вчерашен на онзи ден. А пък след новата порция протест заболятел хото ли? Живо интересувате точно моето мото ли? Брат, дори самия аз забравих кой съм след електрошоковете ли. Преди това беше самовзривих се докато ти спеше и между песните разбих се. В паузата скрих се, нека аз пък да съм сега супер смешен. Пред стария ти изтъркан вид с моя поне е днешен. Тука ли хип-хоп сешън ще се налага спешен. Щото си като кавал на път стресен. В честен, да не вземеш да колабираш и да умираш, той си потресен. Гледам, че музиката ти е изцяло вид в плесен. С гъбички смесена, не достига до там коплет пресен. И между другото, не ме сравнявайте с другите, дето само за фаца пълнят фугите. Един с друг си мерят бубите, ако сте с тях губите. В смисъл, печелите стихосбирка, ама от грубите. Кеш сумите си взимайте от албумите. Пасувам аз, щот майче са ми разстроени струните. Карай нали чак до кокала режете думите ми като огромни вълни, разбиват се в буните. И да не вземете да се чудите, след като непросветен сън, най-после ще се събудите. В лабиринта на шаманес и супер смода ще се загубите, май нямат ли край лудите. Дай нататък! С план пък им влизам не вчерашен на онзи деншен. Супер изцъклен, въпреки че не съм играл на PlayStation.